спечеля, спечеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Всичко се състои в нашите задружни сили. Братство всеки го без да гледаме на вяра и народ. Ако служенето на народа е грях, то не искам прошка и от Бога. Ще имаме едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. Има два пътя. Кой ще изберете? Дела трябват, а не думи. Ден като другите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Весело, бяла риза и перчел, като светкавица пронизват мрака. За кой ли път в лъвския ти скок? Не изтърцим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок, до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон, да помолчим, най-святата минута в живота. Ще можем ли дълга да си плачим, апостоле пред твоята Голгота. Светът е все така несъвършен, животът ни, кръстал съм от въпроса, пречиснати от крижи ден след ден, душите са разпятията носим. Уетите с пресипна глас редят куплети, като въглени в жарава, а остава глух и ням светът, потъна в суета и мрачна слава. И нещо пак не ни достига днес, небето слиза над главите ниско. Кой още вярва думичката чест, къде са идеалите ти чисти? Как кривиците в нас да заличим и времето без страх да преобърнем? Минута за поклон, да помълчим, защото историята няма да те върне. Урисани сме да живеем тук, в земята на войводи и апостоли. От нас единствено, от никой друг, зависи отговорът на въпроса. На Бесило бил обесен, но бесилен бил врагът. Възвишил се е до песен, Левски в стръмния си път. Не се говори за мъже, родина на обесен. Ако не се родят мъже, от смърт да правят песен. Тоя момък спечели сърцата, тоя момък засмя си неок. За република чиста и свята беше дълбошетял в мрак дълбок. През дълбоките нощи той броди, то свещени, то прозва вещар. За възстание горди народа и свободна държава без цар. Зимна вечер, кой тайно пренина, река Дунав, скована в лед. Кой страдалната наша родина, денонощно кождаше вред. Кой създаде безброй комитети, кой възстание готвеше, кой пред смъртта бе скутича в ръцете, Левски бе този герой. От книгите ти знаеш, кой е легендарният герой, когато слави днес земята, свободната, това е той, апостолът на свободата. Историята ни разказва, че бил юмен и сърцат, зато и в песните на Вазова и Ботева възпя. Безсмъртна песен Ботев възпя, за него Вазов разкази написа. Загина той, но делото успя, България от гнето свободи се. Изпълни се заветната му цел, народът ни свободен се възправя. И всяко честно българско сърце, днес неговото скъпо име слави. Ние горди сме, че тук се роди, такъв безстрашен и велик полковник, че той е с нас сред нашите борби, борбите с многовете ни вековни. Къде не беше той другар и брат? С който брат Балкана бой не води, коя паланка, село или град, опасната му мисъл не проброди. Навред говори той за свобода, поглъща всеки словото на просто. И никога, през никоя беда, не се оплаши смелия апостол. И не ти служат без силата тежи, на тебе не апостоли, над нас. И само съвестта ни непритворна, ни гложди, и понякога боли. Ах, тази дата, тази тъжна дата, високи прести, ледени коне, студено и скръбно в душата, България стои на колене. Деца и старци гледат към небето, жените скубят своите коси, търкаля вихър, храни в сърцето, че Левски на Бесилото виси. Виси, люлей сте със страшна сила, над него гарва мрачи и кръжи, не се бави, стани родино мила, седи за мах въжето отрежи. Че светят въглени в очите сини, не е огасан твоят син съвсем. За дълга върволица от години все още вее Русия перчен. На делото му, на кръста пролята, никой не може да постави кръст, докато в тебе републиката свята не пусне корени, не видне ръст.
Докато не истинска и чиста, ще бъдат будни двете му очи. Балканът ще е без трева и листи и черното бесило ще стърчи. Там край София Алевски увисна на бесилото за свобода, февруарска виелица писна над една умъртвена звезда. Ведно с гордото име България, днеска името Левски звучи. Виждам образа му лъчезарен с двете орлови сини очи. От бесилото флют февруари.